какво искам да ви говоря? Искам да ви говоря за новородените. От първия ден, откакто са се родили, те се запознават със света около тях. Независимо от това къде живее новороденото, дали в градска среда или има възможност да бъде сред природата в къща на село, родителите са тези, които го запознават с околния свят. На времето детските консултации отначало се провеждаха по домовете и детските педиатри ни съветваха за това как да отглеждаме детето си. Нещото, с което започвахме, беше каляването на бебето, независимо през кой сезон е родено, като се започваше с минутки и изкарване навън. Тези съвети и сега ги има. Има много информация, която родителите могат да намерят в интернет пространството. Но какво правих аз, като се роди моята внучка? Изкарвах я навън и независимо от възрастта, в която тя преминаваше, бях възприела една практика, нещо, което цъфне или озрее, аз да я приближа нослето и да го задържа няколко секунди в близост до цветчето или до плода. Така тя поемаше от аромата, поемаше възможността да бъде в близост с прашеца и така се запознаваше с обикалящия свят около нея. Все си мисля, че по този начин съм успяла да запозная нейния организъм с всякакви аромати и тези по тревичките, по полските тревички. И това до някъде е допринесло тя да няма алергии към обкръжаващата я среда. Хубаво е детето да се запознава и с много звуци. Какво ми беше направило впечатление? Когато тя беше бебе, в двора ни имахме много голямо куче, което като му се наложеше да защитава дома, лаеше много така със силен глас. А тя беше бебе и спеше навън в количката. Кучето седеше до нея и я пазеше. Беше много странно, че лежейки до нея, той изведнъж качаше, започваше да лая, а тя не се събуждаше. А е дете, което от новородено ни казаха, че има много силен развит слух. И на какво си обяснявам, че тя не се стряскаше и не се събуждаше. Тя беше свикнала с лая на кучето още от коремчето на мама. И от първия ден, в който беше в дома ни, тя отново чуваше този лай на кучето, но вече, нали, като пълноценен роден човек. Запознавайте децата с птичките, с пчеличките, с всякакви звуци на вода, на всичко, което е около тях, и в едно можем да бъдем сигурни, въпреки че са толкова мънички, те са едни пълноценни човечета, които имат своя характер, имат своя потенциал, имат своите способности за възприятие на света. Не бива да ги подценяваме, да ги мислиме, че са толкова безпомощни и толкова неадекватни с обкръжаващата ги среда. Спокойно можем да си позволяваме да си поставяме бебетата дори до земята, без да се притесняваме, че има боболечки, че има трънчета, че ще се изцапа